Художникът Цвета Марова с втора самостоятелна изложба в Пловдив. Експозицията носи името на една от картините на авторката – Розовата котка. Новите платна са вдъхновени от митологията и са плод на безкрайното въображение на авторката. Цвета Марова вече е в студиото ни. Добър ден! Добър ден! Докъде може да стигне едно женско въображение? Има ли край? Има ли предел? О, не, безкрайно е. Женското въображение е безкрайно. Аз смятам, че човешкото въображение е безкрайно. Би било странно да има предел, според мен. Крайна сметка, света, който обитаваме, е света, който се намира в главата ни. Там нямаме граници. Така, наистина котките са много пъстри животни. Виждали сме всякакви цветове, всякакви окраски. Но защо розовата котка? Ами в полза на истината не знам защо точно розова беше. Тя не ме попита. Появи се. Да. Съвсем откровенно се появи първоначално в една моя творба, която правих миналата година. За една съвсем друга изложба, за един съвсем друг проект. И когато се появи, тя беше толкова категорична, че обсебе картината тогава. Впоследствие, започвайки да работя върху изложбата, се оказа, че тя заявява своето присъствие в изложбата. По един или друг начин тя е съвсем истинска, съвсем реална и съществува някъде в моето въображение до степен, до която е способна да ме накара да я превърна в централна част от изложбата ми. А вие имате ли домашен любимец котка? Ами всъщност не, но очевидно се оказва, че имам, защото нали толкова. Със сигурност, щом присъства в толкова много от картините много активно, и въобще да. Самостоятелна изложба, посветена на това, наистина все едно имате домашен любимец. Ами така се чувствам. Нещо в характера на котките, мислите ли, че ви е близко? О, да. Значи, първо, аз самата имам усещането, че котките са така изключително, за мен са изключително привлекателни същества, защото моето усещане за тях е, че те са изключително самостоятелни животни. Имам предвид от тези, които са домашни любимци, са единствените, които могат да разчитат на себе си, а не на човека. Аз съм твърдо убедена, че котките притежават стопаните си, а не стопаните котките. Има една книга на Тери Прачет, която се казва «Автентичната котка», която обяснява много точно тези отношения между стопани и котки. И казва, че той самия казва, че котките са единствени същества, които човек е опитомил заради това, че мъркат. Тоест, те не са полезни в смисъл на това, че правят нещо или че човек ги е обучил да правят нещо. Те са необучаеми. Да, наистина, те така доста крият и пазят дивото в себе си, защото да. Всъщност това е едно диво живот. Те са самостоятелни, те са с характер и характерът им е категоричен и той се появява ясно и човек не може да ги промени по никакъв начин. Може само да ги харесва и да ги обича по един или друг начин и да се грижи за тях или поне те така правят. Вие лично какво търсите в живописта? Живописта при мен е начин на живот. Аз лично възприемам света цветовод. Цветовете са отношения с онова нещо, което импонира изцяло на моя характер. Чрез живописта живее, чрез отношенията между цветовете, между контрастите, между възприятията ми в топло и студено, в различни хармонии, те ми носят онези настроения, които ме правят личност, които ме правят човек. Те са част от моята същност. Колко живота има живописта? Колкото котките или може би още повече? Може би повече. Може би повече, но аз лично смятам, че че идеята, че котката има 9 живота е занижена. Според мен те намират начини да живеят в много повече измерения и много по-активно от това, което можем да си представим. А рисувайки котки, въобще вкарвайки тази котка или по-скоро тя влизайки във вашите творби. Да, определено тя влезе. Искахте да покажете митологията и този мистицизъм, който носи котката, или по-скоро сте вдъхновени от най-малко дори от заобикалящата ни действителност, защото в Пловдив специално човек може да види много котки. Много котки. Значи Пловдив определено е град на котките. Вероятно това ми е повлияло. Котките са същества, които живеят до такава степен в нашето битие и в света около нас, особено в Пловдив. А за човек като мен, който не е пловдивчанин и идвайки в Пловдив, това е много видимо, много забележимо.
пловдивчаните по-рядко забелязват странното присъствие на всевъзможни котки. Много истински, много автентични и много сливащи се със средата. Средата в Пловдив е среда на котките. Да, имате ли планове вече за следващия ви проект? Да, имам планове за следващите няколко проекта. Честно казано, предпочитам да не ги обсъждам все още, защото са доста в начален проект, начален етап на развитие. А отново ли ще бъдат толкова цветни? Със сигурност отново ще бъдат толкова цветни. Със сигурност обаче, вероятно, ще сменя материала, защото така от миналата година много активно работя върху тъмни представения на акварели и мисля, че все пак следващата ми изложба ще бъде с акварел. Много ви благодаря за този разговор. Цвета Марова в нашото студио за втората си самостоятелна изложба «Розовата котка».